Здравейте, аз съм Кико от WebSEO и в това видео ще ви покажа как можете да ползвате Query Selector на JavaScript, за да правите някои интересни неща с него. За целта съм си отворил един най-обикновен HTML-ски файл, сега ще му сложа един doctype и вътре в самото body, впрочем тук в дясно ще ми се обновява в реално време това, което правя в кода, и тук ще си напиша няколко нещица, един контейнер ще си сложа, така, един хедър, в хедър ще си направя една навигация, така, вътре с 5 линкчета, така, само да ги именувам на бързичко, home about. Така, записвам. Така, отясно не ми се обновява. Сега отново ще отворя сервера. Така, сега ми се обнови. И какво друго да направя? Ще си сложа, например, една секция. Една секция ще си направя, в която ще си направя един так артикъл и в него някакво заглавие. Оп. И вътре ще си сложа, какво да си сложа, едно параграфче, да, с 5 реда съдържание, така, и сега просто за да ни е по-пре, едно футърче, да си направим, какво път толкова, едно футърче, оп. Така, и някаква стилизация, съвсем на бързичко нещо, някаква стилизация, например, менютата, какво да направим на менютата, примерно един фон, навигацията, така, падинг от 10 пиксела, 14 пиксела. Бял цвят. Тук е един падинг. Така. И това е всъщност може би. Така. И няма да правим вече стилизации. Сега ще правим някакви неща с JavaScript. Сега отивам в самия прозорец. И в самата конзолка ще си направя сега някои промени. Като ще ползвам... Какво ще ползвам? Ще ползвам селектор в JavaScript. Document.query селектор. И тук какво ще направя? Ще си селектирам, например, ето този div с клас A. Това нещо. И да видим какво има вътре в него. Така, с това нещо можем да разгледаме какво има в него. А сега вътре ще си добавя още 2-3 класа. Kiko 2, Test, WebSEO, ppp. И така нататък, това са имена на класове. Сега това, което ще направя следващото нещо е с Query селектора. Ще си избера отново контейнер класа, но искам да видя и какви други класове има съответния елемент. Затова си пиша клас лист. И тук ми се извеждат сега съответните класове. Ето ги, класът контейнер, Kiko 2, тест, WebSEO и ppp. Това са в момента класовете, които ние ги имаме закачени. Сега, ако искаме да речем да добавим нов клас към този div, какво можем да направим? Document Query Selector. Така, избираме си отново контейнера, пишеме си класт лист
И тук, познайте какво си пишем, пишем си, разбира се, add, като добави и името на новия клас ще ни бъде нещо е такова. Така. Сега, ако се опитаме това нещо, отново да видим какви класове имаме. Селектор, контейнер, клас лист и цъкнем Enter. Тук виждаме, че класът, който ние добавихме, вече съществува. И така можем да си добавяме класове към различни елементи. Сега, ако искаме да премахнем някой клас, как става това? Същата процедура, document.query, селектор, контейнер, клас лист. И какво пишем според вас? Remove. Премахни. И искаме да премахнем, да речем, класа Kiko 2. Примерно. Kiko 2. Цъкаме го. И сега да видим дали класа Kiko 2 го има. Клас лист. Така. Очевидно сме успели да махнем нашият любим клас. Сега искам да покажа още нещо, с което ние можем да включваме или да изключваме класове. Като това става последния начин. Пишем си отново Document Query Selector и тук си избирам отново контейнер. Оп. Пише си, разбира се, клас лист и включването и изключването на класове става кое става според вас? С метода Toggle. И вътре в метода Toggle пишем в кавичките кой клас искаме да бъде включен или да бъде изключен сега. Ето този клас в случая ще избера ppp, цъкам Enter и в момента той ни дава false, защото в момента този клас ни е изключен. Сега ако проверим Document Query Selector Container Class List, ние можем да видим, че класът ppp го няма. Обаче, клаши можем да си го включим. Отново с документ Query Selector, с контейнер, клас лист, отново с Toggle. Така. Клик. И това нещо вече ни е включено. И ако решим да го проверим, този път за по-кратко просто се копира, този клас вече го има, вече ни е включен. Сега другото нещо, което искам да ви покажа, то е in-html и out-html. За целта, ето това нещо ще го променим сега динамично с JavaScript. Как става това нещо? Document Query Selector. И сега, какво си правим? В Query Selector си избираме H2 тага. То ще ни хване първия хаштаг. И цъкаме, пишем inner.html и с inner.html, тук ми дописва нещо, което съм писал преди, така. С inner.html то ще ми изведе съдържанието на h2 тага. Ако искам да променя това съдържание на h2 тага, мога да напиша е равно и тук да напиша нещо си. Цъкам enter и виждате горе как ми се промени. Хайде още веднъж. Оп, трябва да е в скобичките, някакви числа този път. Така, и това нещо сега го променихме. Ако искаме да видим целия HTML, хайде за да е по-мащабно, ще си хванем този път. Примерно, ще си хванем, какво да си хванем? Хедъра. Всъщност, може същия пример с H2 да го разширим и след това го покажем с хедър. Просто пишем outer HTML, всичко друго ни е същото. И можем да видим целия HTML код. Ето го. Всъщност къде ни отиде H2-то. Така. H2-то. Съдържанието ни е различно, защото ние сме го променили. Ние по-горе го променихме. Също така, ако искаме да си променим и променим HTML-а, достатъчно е просто да си напишем примерно едно параграфче ще сложа вътре.
параграфче. Цак. Така. И сега, ако искам да проверя дали има параграфче, document.query. А селектор. Така. Така. Мога, например, какво мога да направя? Да си хвана контейнера. Контейнер тага. И да му напиша author HTML. И то ще ми изведе сега цели HTML. И тук мога да видя, че H2-то вече го няма, но на негово място имаме едно параграфче. Така, това са нещицата, които исках да покажа в това клипче набързо. Благодаря ви за вниманието и до следващи клипчета.